Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Стиляна Вълева се интересува от това как се подготвят пилотите от Формула 1 преди състезанието, какво ядат, правят ли някакви загряващи упражнения и така нататък. В списанието ни през годините конкретно сме писали точния режим, който спазват състезателите по време на състезателния уикенд, по време на цялата седмица преди дадено гран-при. Конкретно на въпроса, да, имат специална програма, специална храна, а по-скоро специален режим на хранене спрямо конкретното състезание. Има разлика в подготовката, примерно за гран-при на Сингапур или за гран-при на Белгия, където да речем е доста студено и дъждовно в даден състезателен уикенд. Що се отнася до самата подготовка на тялото за състезанието, обикновено преминава през масаж, не случайно толкова близо до всеки един от пилотите, неговия физиотерапевт. Подготвят се и реакциите с, наблюдавате често пъти подхвърляне на топка или опъване на различни ластици, пък за да се подготви мускулатурата, защото състезанието е изключително тежко от гледна точка на физическо натоварване, много често в Формула 1, на повечето писти, така че тялото трябва да бъде оптимално подготвено. За храната сме разказвали подробно. Те ядат доста паста, пилешко месо, зеленчуци. Вечер по-скоро хапват червено месо и така натам. Има си много строго изграден ритъм на хранене, поемане на течности с различно съдържание на минерали и всичко останало. Това и по време на самото състезание се случва. Бутилките с течност са различни като големина в отделните състезания. Така че много строг режим се спазва и всичко е много пряко свързано с работата на физиотерапевтите. Те се грижат най-често за подготовката, на каската, т.е. на каската си има друг човек, но те му я подават и така нататък. Така че пряка е връзката психологически подготвят често пъти състезателя за дадена на превара и играят изключително важна роля в представянето на модерните пилоти от Формула 1. Но пак казвам конкретно, с грамовете дори сме писали в списанието храна, която трябва да поемат преди началото на самото състезание. То обикновено е по обед, те хапват малко по-рано и се подготвят вече чисто физически за влизането в автомобила. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.